Нова телевизия и Евроком представят Алехандра Малдонадо. Освалдо Риос. Родолфо де Анда и Едгардо Гаскон в пуерториканския сериен телевизионен филм. Три съдби. Участват още Луми Кавасос, Карида Травело, Ирма Инфанте, Луси Поскания, Мерседес Сикардо, Анхела Мейер, Анхелика Солер и други. Режисьор Ибрахим Гер. 77-ми епизод. Хуан Карлос, не дей! Не дей! Не дей! Не дей, Хуан Карлос, не го прави! Не! Не го прави! Това е истинска лудост, скъпи! Хуан Карлос! Но го изпратете бързо, ако обичате. Миналият път се забавихте. Благодаря. Ракел, за къде бързаше толкова Габриела? Не ви ли каза? Не, не ми е казвала нищо. Колко странно. Поиска ми ключовете от колата и спомена нещо за Хуан Карлос. Или така ми се е чуло. Но понеже много бързаше. Дали не е отишла при Хуан Карлос? Откъде да знам? Габриела не ми казва какво прави. Щеше да направиш най-голямата глупост, Хуан Карлос. Защо искаше да стигнеш до там? Заради срещата ти със съдията ли? Ясно. Разбрала си, нали? Каза ми го Игнасио, моят адвокат. Всеки трябва да зависи от своята съдба, Хуан Карлос. Ако знаеш колко пъти ми се е искало да сложа край на живота си, да умра. Когато ме обвиниха за смъртта на баща ми, когато загубих сина си, светът свърши за мен, Хуан Карлос. Изпитах огромно желание да умра. Да знаеш само колко трудни мигове съм имала. Мигове, в които съм се чувствала потисната. С огромна, огромна болка в душата. Но винаги съм намирала едно местенце да приютя вярата, мечтата, надеждата. И тази мечта ми даваше сили. Подкрепеше ме, защото знаех, че ще дойде ден, в който нещата ще се променят. Хуан Карлос, животът понякога ни поставя на изпитания. Проявяваме наивност, вярваме на другите и попадаме в клопка. Грешим. Много пъти причиняваме зло и
Неволно нараняваме най-любимия си човек. Прости ми, Габриела. Бих желал да ти поискам извинение за всичко. Чувствам, че ако ти не беше дошла, не знам какво щеше да останало от мен сега. Наистина извинявай, че съм те съдил неправилно, че съм ти казвал ужасни неща, че съм мислил лошо за теб. Прости ми, че съм ти причинил толкова зло. Моля те. Габриела, държал съм се зле с теб и понякога чувствам, че бих искал... Не е нужно. Не продължавай. Не дей. Знам, че никога няма да можеш да ми простиш. Разбира се, че ти прощавам. Прощавам ти, Хуан Карлос. Защото те обичам. Той е по-силно от всичко. Обичам те, Хуан Карлос. Обичам те, любов моя. Повярвай ми, че усещам как сърцето ми ще се пръсне, защото не може да понесе толкова любов. И аз те обичам, Габриела. Обичам те. Понякога дори искам да притворя очи и да си представя, че ние двамата, ти и аз, сме сами на друго място, в друг свят, в друг живот, в друго време. Само ти и аз. Ти и аз. Затвори очи. Затвори очи и полети към това друго време. Бих искал да замина далеч. Много далеч. Имам чувството, че това е нашата раздяла, защото аз не заслужавам да ми простиш. Още по-малко заслужавам теб. Представям си как се чувстваш, скъпи. Но не можеш да си помогнеш, като се измъчваш. Като се презираш или упрекваш за грешките си. Бих искал да замина далеч, за да избегна онова, което предстои. Но трябва да се явя в съда, за да ми кажат право в очите зловещата истина. После и вестниците. Трудно ми е да приема, че майка ми е убийца. Хуан Карлос, моля те, не говори за това. Вреди ти много, скъпи мой. Защо си причиняваш болка? Трябва да ме боли, Габриела. Човек не може да се държи така, както съм се държал с теб и с Марсела. Не може да се държи така с останалите. И да иска да продължи напред, сякаш нищо не се е случило. Габриела, причиних ти болка. Раних те дълбоко и затова... Сега се сбогувам с теб. И когато всичко свърши, когато съдебният процес приключи, ще се върна в Лос-Анджелес. А Марсела? Тя също те обича. Сама ли ще оставиш? Габриела, не вярвам, че Марсела ще живее още дълго. Тази сутрин, преди да изляза, лекарят ми каза, че нейната настойчивост да даде показания в съда и всъщност желание на една умираща. Така че
Аз ще остана при нея до последния миг, докато Бог повели. Знаеш ли, Марсела все още е жива, защото желанието ѝ да свидетелства е огромно и той дава сили. Но знам, че когато делото приключи, тя неизбежно ще рухне. Знам това. Нашите съдби си приличат по много неща, не само по миналото, прекарано в самота, но и по това, че сме обречени да преживяваме страдания и неправди. След като Марсела умре и след като съдът се произнесе, че си невинна, ще замина за Лос-Анджелес, Габриела. Няма да бъда до теб, но в мислите си винаги ще те съпровождам. Винаги ще те обичам, Габриела. И това ще бъде една невъзможна любов. Невъзможна, защото всъщност знам, че не те заслужавам. Чувствам се недостоен за теб. Ще се върна в Лос-Анджелес, Габриела, и по този начин ще се опитам да погреба миналото. И аз ли принадлежа към това минало? Тя. Зле. Сестра ви е много зле, госпожице Кристина. Какво каза лекарят? Каза, че при този стадий на заболяването кризите ще стават все по-чести. Докато... А е толкова млада и хубава. Двете с Мария Елен започват дежурства. Не трябва да остава сама нито за миг. Моля ви. Ще го изпълним. Добре. Вие трябва да сте една от сестрите. Да. За съжаление, сестра ви не е добре. Тези кризи ще се повтарят все по-често. Не вярвам, че ще може да се възстанови. Съжалявам, но не мога да дам гаранции за бъдещето. Докторе, бих искала да се грижа за нея. Да помагам на сестрите. Все мога да направя нещо. Разбира се. Изобщо не възразявам. Независимо от това, една от сестрите постоянно ще бъде при нея. Добре. Госпожо, ако има нещо, знаете къде да ме намерите. Благодаря ви, докторе. Няма защо. Thank you.
Остани при мен. Не ме оставяй сама. Няма, Марсела. Обещавам ти. Ще бъда до теб. Винаги. Научи ме да се моля. Искам да се помоля с теб. И да поискам прощение от Бога. Прошка и сили, за да стигна до съда. Трябва да докажа невинността на Габриела. Не се вълнувай. Отче наш, Отче наш, ти, който си на небесата, ти, който си на небесата, я, ела тук, сладичък, ела тук. Така, двамата с теб ще си поговорим. Искаш ли? Кажи ми, мислиш, че адвокатът Ривера ще отиде в затвора? Изобщо не те интересува? Колко си груб, но мисля, че си прав. Както и да е, апартаментът вече е на мое име. Не е мебелиран до край, но си е мой. И всичко е изплатено. Трябва отново да се върна към кариерата си на манекен. Нали? Ей, виждам, че се съгласяваш с мен, въпреки малкото безразличие. Да, отново ще стана манекен и ще бъда новият топ модел на Венус. А сега, миничък, какво ми трябва още? Един съпруг? Не, ти си луд. По-добре много гаджета и толкова. Но, да, винаги има нужда от приятел. И ако Габриела продължава да пренебрегва Даниел Корона, това би могло да бъде добър избор. Да, Даниел Корона би могъл да бъде добър избор. Млад, красив, професионален тенисист. А това означава, че печели много пари. Много пари. Да, това е важно в живота, Бриджит. Пари. Много пари. Габриела? Случило ли се е нещо? Не е нищо. Добре съм. Не съм никой, за да те упреквам за нещо. Но часът е 2:00 PM, Габриела. Имаш пълното право да ме упрекваш за каквото искаш. Това е твоят дом, Даниел. Както и твой. Чакахте, защото исках да се убедя, че са добре. Не се притеснявай. Няма да те питам нито къде си била, нито пък с кого. Не е никаква тайна. Бях с Хуан Карлос, Даниел. Не го приемай зле. Наистина имаш основания да смяташ, че съм несправедлива към теб. Но Фреди, приятелят на Хуан Карлос, се обади по телефона и ме помоли за помощ. Хуан Карлос беше на път да се самоубие. Ясно. И ти почувстваш задължение да му спасеш живота, нали? Да. Щях да го направя за всеки човек. Може би в този случай било проява на хуманен жест.
А може би любов? Кажи ми, Габриела, от любов ли беше? Моля те, Даниел, не искай от мен отговор на този въпрос, защото не бих могла да ти кажа истината. Аз самата не знам. Почувствах, че трябва да го направя и го направих. Ако и ти беше изпаднал в същото положение, без колебания щях да дойда при теб и да ти помогна. Изглежда, че доста време ти е било необходимо, докато го убедиш да не се самоубие. Защото предполагам, че не го е направил, нали? Избягвай иронията, моля те. Наистина ме обиждаш. Щом делото приключи, Хуан Карлос ще замина за Лос-Анджелес и аз. Не искам да се ядосваш така заради мен, но не мога и да те лъжа. Така че, мисля, че най-добре ще бъде да си вървя. Няма да стане. Не е трябвало дори да си помислиш, да ми кажеш, че искаш да си тръгнеш от тук. Не искам да ти създавам повече проблеми, Дани. Ще останеш тук, докато всичко приключи, бъдеш в състояние отново да организираш живота си. Аз те моля да ми извини за това, че съм прибързан. За това, че се набърквам там, където не трябва. Даниел, няма защо да ми искаш извинение. Мразя това, че те преследвам. Усещам, че те досаждам, че ти вървя по петите. Моля те, Габриела, не си отивал тук и живей в пълна свобода. Нямаш никакво задължение към мен. Извини ме за този лош момент и му остави да бъда пак твой приятел. Много съм изморена, Даниел. Ще отида да си легна и утре ще реша какво ще правя. Благодаря ти за разбирането. Можеш да заспиш спокойно, Даниел. Оплашихте ме, но усетих, че влизате. Можеш спокойно да си легнеш. Мислих през цялото време и те уверявам, че Габриела ще бъде твоя. Не се съмнявай. Дъщеря ми ще бъде съпругата на Даниел Корона. Госпожа Рахина, знам, че си тук. Това беше любимото ти място. Любимото ти място в къщата. И продължаваш да си тук. Нали ме чуваш, мама? Защо ми направи това? Защо?
Аз те обичах. Обичам те. Но ти ме измами. Вярвах в теб. Ти си единствената жена, на която съм вярвал във всичко. Защо? Защо направи така с мен, мамо? Защо? Да си кажем на здраве. Да пием за провала. За болката. Ти ме измами. Измами ме, мамо. А аз не заслужавах това. Мамо, знам, че ме слушаш. Усещам твоето присъствие. Усещам го ето тук. Така че да пием. Да пием. Да пием за... за обичта ми към теб. Да пием за омразът. Да пием за измамата. Да пием за теб и за мен. На здраве, мамо. На здраве. Успокой се. Марсела, не знам как да ти го кажа, но мисля, че... Кристина, кажи ми всичко, което искаш. Не спестявай нищо. Защото утре може да бъде късно. Не. Кажи ми всичко сега. Знам, че не си много вярваща. И ти се подигравах, защото беше послушница. Няма значение. Забрави го. Това, че пожела да те науча да се молиш, означава, че си се променила. И може би искаш да повикаме свещеник. Да, Кристина. Съгласна съм. Повикай свещеник. Така ще умра в мир с Бога. Не го правя, за да ти се харесам. Чувствам, че трябва да си изповядам пред свещеник. Както направи баща ни, когато разбра, че болестта му е неизлечима. Повикай го. Повикай го, моля те. И му кажи да побърза. Защото усещам, че краят ми наближава. Много е вкусно. Мисля от утре да започна диета. А днес ще сиям всичко. Другите закусиха ли вече? Да. Даниел пи само едно кафе и отида да закара мама. Не знам точно къде, с нощи Томас остана да спи в селото си, горкият Томас. Започнал е да възстановява къщата си. Мечтая си да я оправи и после да отида да живее там с Антония и с дъщеря си Кларита. Дано успее наистина да го направи.
Значи сме само двете. Да. Тогава ще ми кажеш ли за какво ми поиска вчера колата? Приличаше ми на луда, Габи. Доста си любопитна, Бриджит. Аз мислех, че сме приятелки. Разбира се, че сме. Не се съмнявай в това. Често си мисля какво си направила за мен, Бриджит. Не ми напомняй. Искам спокойно да закуси. Като си помисля как целунах адвоката Ривера и ми се повдига, Габи. Добре, че беше само веднъж. Представиш ли си какво отвращение да се целуваш с такъв тип? Направи го заради теб, Габи. Така е, повярвай ми. Много съм ти благодарна, Бриджит, знаеш това. Снощи, ти се видя с Хуан Карлос, нали? Да. Теб не мога да те излъжа, Бриджит. Ти си единственият човек, с когото мога да споделя някои неща. Ако кажеш на майка си, тя ще те убие. Мисля, че и сестра ти Кристина не би те разбрала. Внимавай, искаш да ми внушиш някои неща. Говориш приказки, които не съм казвала. Габи, познавам те. И съм жена. Не го казах думи, но е така. Да, Бриджит. Да. Бях с него. Това е лудост. Истинска лудост, Бриджит. Не знам какво ни стана тогава. Повярвай ми, че когато усетих допира на неговата кожа, устните му, ръцете му, напълно загубих ума си. Беше нещо напълно неосъзнато, някакъв порив, истинска лудост. Лудост, която няма да повторя, Бриджит. Не знам какво прави Хуан Карлос, но с него кръвта ми пламва. Трябва обаче да забравя напълно това, което се случи. Нима си способна да го забравиш? Аз на твое място бих искала да се повтори. Не, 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 никога вече, Бриджит, никога вече. Ти се шегуваш, но наистина стана... Знам ли, съвсем спонтанно. Беше неизбежно. Невероятно силно привличане. Сигурно някога ти се е случвало, когато един мъж те гледа и усещаш, че те разсъблича с поглед. Разбираш ли? А после, когато Хуан Карлос ме докосна, усетих една особена тръпка. Нещо, което не можах да овладея. Разкайваш ли се? Ти обичаш Хуан Карлос. Добре те познавам, Габи. Ако не го обичаш е така, както го обичаш, няма да усетиш онова, което си усетила, Габи. Обичаш го. И винаги ще го обичаш. Да. Дори да не е до мен, дори да не знам къде е, ще го обичам все повече и повече. Не можах да обикна друг мъж. Но трябва да забравя Хуан Карлос, Бриджит. Трябва да го забравя. И да се опиташ да се влюбиш в Даниел Корона? Възможно е. Мисля, че майка ми е права. Даниел има всички качества, за които жените мечтаят. Не знам, Бриджит, не знам. Може би ще се опитам. Може би е възможно да се научиш да обичаш. И аз ще се опитам да обикна Даниел. Но като Хуан Карлос няма, нали? Добър ден, Алдемаро. Алдемаро? Добър ден. Добър ден, Хуан Карлос. Какво ти е? Какво става? Хуан Карлос, аз...
Да. Току-що говорих с госпожа Рахина. Говорил си с мама? Не ти ли каза откъде се обажда? Не. Каза само, че адвокатът Ривера е измамил всички и че Венус е във фалит. А ти какво й каза? Не ли каза, че с нощи съм дошъл във Венус и че съм затворил? Не ли каза, че смятам, че тя е отговорна за всичко? Разбирам. Нищо не си й казал. А тя какво ти каза, Алдемаро? Не ти ли каза кога ще се върне в Сан Хуан, кога смята да го направи? Мисля, че госпожа Рахина няма скоро да се върне. И твърди, че Венус е във фалит. Да. Съдбата на Венус до голяма степен зависи от решението на съда, след приключване на делото. От друга страна, разбрах, че в завещанието, написано от Рамиро, Венус остава изцяло на майка ми. Макар и да се съмнявам, че тя ще се върне в Сан Хуан, за да поеме всичко. Не, Хуан Карлос. Това е невъзможно. Защо? Госпожа Рахина скоро няма да се върне. Разбирам. В такъв случай Венус ще остане на мен. Но тъй като са извършени толкова несправедливости, толкова подлости срещу Габриела, за които и аз се чувствам отговорен, мисля, че за да заличим цялото сторено зло, най-добре е предприятието да премине в ръцете на Габриела Туран. Фирма Венус. Изпълнявай и не задавай въпроси. Венус може да има кредит от 2 милиона долара. И така, ще има дълг именно от 2 милиона долара. Без нито стотинка активи. Габриела ли? Тази ли амбициозна проклетница иска да наследи Венус? Следвай нарежданията ми. Пак ще ти се обаде. Няма да отдъхна, докато не закопая жива Габриела Дуран. Борбата ми ще приключи в деня, когато тя бъде на 10 метра под земята. Проклетницата, която ми отне сина. На мнение съм, че това може бързо да се реши, ваша милост. С показанията на Марсела и с този запис за съдебния състав не може да има съмнение. Не искам да помрачавам ентусиазма ви, но вие, младите адвокати, пропускате някои неща. Противникът ви, адвокатът Хименес, към когото Хуан Карлос се обърнал, също ще се яви и ще се опита да унищожи доброто име на Марсела Еспиноса. Ако ви изправите това момиче пред съда, няма да имате проблеми. Но ако тя не дойде, нещата могат да се усложнят. Защо ми казвате това, ваша милост? Господин адвокат, най-добре е показанията да бъдат произнесени гласно. Ако Марсела говори пред съда, така както говори с мен, е едно. Но ако се прочитат писмените показания и някой от свидетелите спонтанно заяви, че те са направени от стриптизьорка, замесена в трафик с наркотици и проституция, и която на предишното дело е говорила съвсем други неща. Разбирате ли какво искам да кажа? Съвсем различно е. Не е необходимо да ви напомням, че на тази инстанция записът няма стойност. При следствието, да.
но не и като определящо доказателство. Това е доказателство, зависещо от обстоятелствата и се използва в предварителното следствие. Помислете, господин адвокат. Осигурете присъствието на Марсел Еспиноса. Повикайте бързо, доктора. Марсела, моля те, успокой се. Гледахте 77-и епизод на пуерториканския сериен телевизионен филм «Три съдби». Превод – Екатерина Късметлийска. Редактор – Евгения Стайнова. Тон режисьор – Румяна Гунинска. Текста четоха Венета Зюмбюлева, Милена Живкова, Калина Попова, Силвия Русинова, Силви Стоицов, Иван Танев, Васил Пинов.